да повторя тази грешка. Затварям вратата след теб. Каквото поиска получи, но сега няма да се случи, защото аз съм вече далеч. Защо сега ме молиш да съм с теб? Защо, когато вече късно е? Какво кара те да искаш мен? Не ме заслужаваш. Защо сега ме молиш да съм с теб? Защо, когато вече късно е? Какво кара те да искаш мен? Не го заслужавам. И колко пъти се опитвах да говоря с теб, ти все ми казваш сега не мога, не. Колко пъти се опитвах да съм близка с теб и имам ли вина, че ти не предпочете мен? Колко пъти споделих, че имам нужда от теб.